Нека викам. Вече е сутрин в нашия град. Вече е сутрин в нашия град и отивам да събуждам семейството. Дин-дон, дин-дон. Алармата би. В колко е часа? О, не! 7 часа е! Закъсняваме за училище! Како? Мамо! Ставайте! Какво? Какво крещиш? Виж, че мама спи. Виждам, че мама спи, но трябва да побързаме. Добре, Вики, имаш 2 минути да се оправиш. Добре, ти събуди мама. Добре, Ади, знам какво да правя. Добре, Изи, аз знам. И не се казвам Ади. Вау, не знаех. Добре, да се оправям. Аз първо ще да пия на кафенце. Добре. Камлеп. Нип. Аха, това е моето. Какво правиш с моите дрехи? Ами, на теб нали това ти е малко и... Питам те какво правиш с моите дрехи? Нищо. Добре, просто обличай се, че закъсняваш за училище. Аз все пак си на лекции, изпитвате си на никакви лекции. Аз съм на лекции. Ясно ли ти? Да, какво знам. Трябва да стига си ми говорила, ще изпитват, все пак имаш днеска концерт. Не знам какво, айде. Чакам те на дивана. Добре, събуждам мама. Мамо, ставай! Какво си се развикала така? Колко е часа? Ами, не. Мамо, не е 5. Ти закъсняваш за работа и вече си закъсняла, така че просто ще ми чакаш да свърша лекции и ще свършим някоя работа. Добре, да се обличам. Чак. Какво? Да, бе, не е 5 е, 5 часа е. О, майко, това не е 5. Добре, нека сменим телевизията, може би ще видим колко е. О, неверно, не е 5. Добре, аз ще се обличам по най-бързия начин, който мога и ще се опитам да звъдна на шефа. Цак. Опа. Готова съм. А ти? Моите лекции са в 11. Нали знаеш? Знам, но се оправи да закараш ти, сестра ти. Стига де, аз ли? Да, ти. Аз ще изведа кучето. Не може аз да изведа Рексия, ти да караш сестра ми. Не може. Аз Рекси, ти сестра ти.
Добре, този малък палавник трябва да учи се пак. Не и палавник и не говори така на сестра си. Добре, мамо. Така, нека си намеря моя аутфит. Тази рока ми струва идеална. Тому с теб сме много уникални. Да, не се опаснява. Айде, викай сестра ти. Защо ти си по-близко до нея? Айде! Вики, идвай! Добре, мамо. Хайде да ходиме. След като оставихме сестра ти, трябва ти ида на работа. Добре, мамо. Това беше разговора в колата. Мамо, отбихме се в този магазин, за да ти покажа много сладки дрехи за малчугали. Не съм бременна. Ама... Сега ще ги покажа. Така, ела тук. Извинете, господина, може да спазите? Ще го кажем. Виж, има за момчета, ето момчета, момичета, и пак мъжко. Има и за мен. Има и за теб, и за мен. От тук съм позорвала всички наши дрехи. И мои, разбира се. Ела тук да ти покажа. Идвам. Тук един човек шие разни работи. И шива доста роклички. Трябва да ти купим някоя нова дреха. Добре, тази ще промериш. Ще меря от плетените. Да. Извинете, ще взема тези две дрежки да ги пробва. Добре. Благодаря. Айде, мамо. Пробваме тези двете. Айде, влизай. Господин пазете. Взимам тези две и ги пробва. Опа. Ги пробвам. Побързи ли за колко време си седиш тази облекалня? Готова съм. Добре, показвай се. Не. Стига де. Айде, другата. Пак съм готова. Добре. Мисля, че е мъжко. Не. Айде, показвай се. Добре, наистина е мъжко. Добре, айде обличи своите дрехи. Това ще го вземеме. И като си намериш гадже, ще му го дадеш. Добре, айде.
Добре, хайде. Добре, аз ще идем до каза. Аз ще ида до казата и ти ще го носиш. Добре. Така. Здравейте. Здрасти. Не на вас, господин. Здравейте. Здрасти. С какво мога да бъде полезно? Искам да плета е тази блузка. Добре. Добре. Но този аутфит трябва да го купите, да имате карта, иначе не можете. Имам карта с пари. Не трябва да е карта с пари, а карта от магазина за промоция. Добре, може сега ще взема. Не. Може да дадете ми една? Не ги дам аз. Кой? Дава ги едно момче в склада на града. Там събират всички ученици и пият. И там мога да намеря карта. Да? Но отивам. Значи склад за деца. Изкарай, ай тая кофа точно. Ще има втора част. Чао!